Намираме се в клиниката по детска клинична хематология и онкология в УМБАЛ Царица Йоана ИСУЛ. При мен е професор доктор Искра Христозова, която е детски онкохематолог. И ще си говорим на една тежка за мен тема, защо децата се разболяват от рак и как да разпознаем симптомите. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че успяхте да отделите от своето време за нас. Започвам направо. Можем ли да кажем, че все повече деца в световен мащаб и в България се разболяват от рак? Има ли някаква статистика? Статистиката е една константа. Фактически от рак за една година може да се разболее 1 на 600 деца или това е 15-16 на 100 000 деца. Детския рак съставлява само 2% от злокачествените новообразования у човека. Те са много разнородни видове, така че не е нещо, което може да се абсолютно унифицира и обедини. А кои са основните причини и фактори за разболяването при децата? Не е съвсем известна етиологията. При възрастни, например, където основно причина могат да бъдат професионални вредности, при децата тези нокси са почти изключени. Като фактор на външната среда, нали, така с доказан ефект и ионизиращата радиация, нали, доказателство това са случаите в Хирошима и Нагазаки, където по-късно се забелязва многократно повишение на случаите с миелобластни левкемии в сравнение с другите части на Азия и на света. Ген или околна среда? И ако в себе си носим ген от единия или от двамата родителя, това означава ли, че ще се разболее детенцето от рак? Или пък обратното, ако детенцето няма в семейството случай на рак, това спасява ли го, така да кажем? Не. Има понякога фамилност, но това са много по-редки случаи. Обикновено етиологията на детския рак не е напълно изяснена. Нали, смята се, че за възникване на една неоплазма има взаимодействие между онкогени, това са външните фактори, и супресорни гени, които са, нали, бих казала така по-просто, защитни сили на организма, които противодействат на онкогените. И при нарушение на това взаимодействие може да възникне. Има една хипотеза на Кнутсън за двойния удар. Това е, че върху генетичните клетки трябва да има два удара, нали, и тогава възниква. Винаги втория удар е след по-зиготен след зачатието. При ненаследствените тумори и първи удар е след зачатието, докато при наследствените форми първия удар е презиготен още по време на зачатието върху герминативните клетки на родителя. Но това е теория. Нямаме яснота. Еми, напълно неосветлено. Да. При децата няма как, то просто... Ами, децата са и много по-различни тумори в сравнение с възрастни. Съвсем друга е патологията. Добре, кои са най-често срещаните тумори при децата? Най-чести неоплазми, това е левкемията. Тя е една трета. От 30 до 33, даже 35% от всички злокачествени новообразования, следвани от мозъчните тумори, които са към 18% от всички злокачествени новообразования. Има една особена група, това са детските ембрионални тумори, които не се срещат при възрастни и те са 17-18%. Цялата група, тук са невробластома, най-честият ембрионален тумор, тумора на Вилмс, това е бъбречен тумор, ретинобластома, хепатобластома. Как се случва този рак? Какъв е механизма? От една клетка, втора, трета?
Ами има гени и супресори, които когато се наруши тяхната потискаща роля, изведнъж раковата клетка, например, това е P53, например, едно, но има и други, започва безконтролно да се размножава и става безсмъртна. Краде си някой кръвоносен съд да се захрани. Захранва се. И си расте, и си расте. И се размножава, и си дава метастази, на други места никне. Добре, а при децата какви са първите симптоми? Как да се... Зависи какъв да се вид точно в... и къде е локализиран рака. Например, при левкемията, тук ще има анемия. Децата могат да отслабват, да не вираят, да почнат да правят температури, да се появяват кръвоизливи, понеже тромбоцитите спадат. Дали инфекции да провокират, защото левкоцитите също има нарушение, преобладават бластите, които са ненормални клетки на хемопоезата. Uh-huh. И това са симптоми да се потърси лекарска помощ. И съответно, когато се обикновения специалист, GP-то, uh-huh, се усъмни, трябва да го насочи към специалист, който поне една натривка трябва да се направи и тогава може в натривката да се видят клетките. Но ако това не е достатъчно и нямаме информация достатъчно от обикновената натривка, ще се наложи да се направи костно-мозъчна пункция, защото в костния мозък вече ще се даде картината, ако е започнала една левкемия. Мозъчните тумори, започвате с мозъчната симптоматика, вътрекоремните тумори, които са, нали, повечето ембрионални тумори, с спотуване на корема, асиметрия на корема, може отслабване на тегло, и медиастиналните тумори с задух, кашлица, нали, всичките тези признаци на рентгенография, mm-hmm, ще помогне за коремните ехография веднага да се назначи. Така че човек би трябвало да ги насочва към съответни специалисти, когато се усъмни. По-добре да сгрешиш и да сложиш едно грешно предположение, отколкото да пропуснеш едно злокачествено заболяване при деца, защото времето е много важно. Така както бързо се развива детски организъм, расте, така и една неоплазма, когато възникне, да, с такива по-бързи темпове се разпространява. Да, при децата те наистина имат бърз растеж и както по-бързо оздравяват, така по-бързо може би... Ето, вие сама го казахте, че по-бързо се и разболяват и е безконтролен този процес. Има ли някаква възраст, която така наблюдавате? Ами различни тумори имат качели предилекция за дадена възраст. Да кажем, ембрионалните са в ранна детска възраст, с пик до 4 годишна възраст, след което много по-рядко се срещат, но се среща. Въпреки, че даже с типични детски тумори има единици, но понякога и възрастен човек може да развие някои от детските тумори. Имало е 26-30 годишни пациенти, даже до такава възраст, с необичаен за възрастни тумор. Много благодаря. С вас ще продължим в следващата неделя, когато ще си говорим за пътя, по който минава едно вече диагностицирано дете с онкозаболяване. Благодаря ви за поканата. Дами и господа, останете с нас, продължаваме в студиото.